Страхотно. Footprints и Electric Force. Естествено, това са двете най-близки групи до мен и то от много години. Хей, аз съм стартер от Hicks Team и се радвам, че съм пред камерата на С главата надолу. И директно лично ще го кажа, защото хората са чували едната група или другата. Едната група има над 32-3 години история, една от най-старите групи в България, която продължава да има школа и произвежда нови бибои и помага на нови хора да станат бибои. Другата група близки приятели, хора, които действат и бутат напред флоа в цялата история. Истината е, че с Пешо от Electric Force и Емо от Footprints с двамата се познаваме от 96-та година и разменяме музика от 96-та година, правим музика, създаваме съчетания и какво ли не е свързано с музиката още от тогава. Всъщност на мен беше изключително вдъхновение и тръпка да запиша, свърша, довърша, мастерирам и да споделя този албум именно на тези двама души, на Пешо и на Емо. И каква ще е тяхната реакция и как ще приемат това ми начинание да направя поп-бибойски албум, но пък от музикална гледна точка, но пък в крайна сметка моите рими, моите идеи и философия, т.е. за това се казва Breaking Bap, B-Boy and Philosophy. И беше изключителен трепет беше, като споделих на единия и на другия и след това за разговорите ни и след това тук точно където снимаме се събрахме да изслушаме единия и другия албум и с двамата отделно и така. И ето така, просто едни от най-близките ми приятели, Емо и Пешо, са инволвнати от 96-та, така че е много ясно, че единия ще е на обложката на едната част на албума, която се казва Roll Breaking Bap. Там е Пешо, Петър Костовски от Electric Force One, F1, а пък другата обложка на нея, на двойната 180 грамова плоча, пресната от рака микрофон, на нея стои Емо от Footprints. Моите най-близки приятели всъщност са част от албума. Това е най-естественото нещо.